Промениха семейния кодекс. Ако имате дете след развод, това ви засяга директно. В края на 2025 година Народното събрание прие съществени промени в семейния кодекс, обнародвани в Държавен вестник след 30 декември 2025 година. Най-важната промяна е в член 59. До момента споделеното родителство беше възможно само ако двамата родители се споразумеят. Ако единият отказваше, съдът нямаше право да го постанови. Сега това се променя. Съдът може да присъди съвместно упражняване на родителските права дори без съгласие на единия родител, когато това е в интерес на детето. Вторият важен момент е родителското отчуждаване. Законът за първи път го урежда изрично. Ако единият родител проявява отчуждаващо поведение, настройва детето срещу другия, възпрепятства контактите, манипулира, съдът е длъжен да изслуша вещо лице, психолог. При установено отчуждаване съдът може да предпише задължително поведение на виновния родител или да промени мерките изцяло. Третата промяна е нов инструмент – привременни мерки по член 138б от Семейния кодекс. Те могат да се поискат и при вече съществуващо съдебно решение, когато обстоятелствата са се променили и старото решение вече не работи. Ако имате дело за родителски права или предстои развод, новите правила вече се прилагат.